Здравейте хора, аз съм Шаля Осман, с мен е Мариански, това не знам кой си епизод, защото вече не знам кой епизод сме. Ще го чупа, ще го чупи му, ще го изгърба. Ще го изчупа. Че дърта ми е като чакъл. Абе, отиваме копай малко са камък. Дърта ми е, дърта ми е като чакал. Като чакъл. Знаеш кой е чакъл, бе? Знам. Пак паднах в една дупка. Умра ли, брат, че санна като най-тъпия? Тък му ще има малко смях. И ще провалим оцеляването. Да, ние първите епизоди 365 пъти умирахме. Маряхме кучета. Накрая на Мариман му каза... На какво? Исках да кажа, най-накрая на Мариан му казах да си изчезвам и аз казах най-накрая ме казах. Ти чу ли какво казах? Знаеш какво смешно прозвуча? Не дърво, бе. Аз тук съм... Ти казах го запушите пак. Да ти запушат главата. Ще пак да ни падна там. Махни се, бе. Запуши ли го? Аз нямам. Имаш ли факли? Да си имал, дай ми. Що не слагаш фейскам, бе? Защото съм много красива. И... ще развалиш камерата, ще сгори. От толкова пикселизация. Ако искаш вече, като имаме сравнително добре абонати, му слагам фейскам. Да, аз 45. Колко? Аз съм 45. Точно 9 абоната кеф. Не бе, като имаме вече към 20 абоната. 3. Да. Не, като правим 50 абоната и ще не е първия фейскам. Не бе, сериозно. Аз викам като взема гол от бутона, тогава да ми е първия фейскам. Не бе, сериозно. Що да ни направим 50 абоната? Що да не направим 1000 абоната? Това мисля, че са базика му е. Не бе, Мариане, без базика. Моята камера е отвратителна. Моята не е. Еми не, бе. Моята развали като снимах. Моята е от 16 лева. А тя моята с микрофон. Няма 6-5. Ти са от нея ли си, бе? От Не, нея ли си? Аз съм с друг микрофон. Ама от слушалките или? Не бе, аз съм на слушалките, няма микрофон. Аз съм от слушалките. Защото преди тогава играх с лаптоп и много мразих. Защото на лаптопа микрофон е много готин. Да, много мразих направо. като на слушалките за микрофона да ми такова. Не, на мен не ми стои, защото няма микрофон на компютъра. Да. Играл си Майнкрафт на лаптоп. Какво му е? Ти викаш играх на лаптоп и аз те пита игра. Преди играх, сега не. Сега играл доста. Какъв ти е компа, бе? MCI. Моя, знаеш какъв е? Acer. И Предатор. Не, Предатор. Acer. Компютъра ми е Acer, монитора ми е Acer, клавиатурата ми е Acer, мишката ми е от 6 лева. Моята мишка е на Razer, хубава е. Твоята. На кой Windows си? На 10. кой Windows си? На 1000? На 10 точно. Той слага блокчета, аз ги минавам тук. Поне върви да не ми сечеш дърво. Нямам, братва, дай ми. Малко. Ти, брат, Дръво. Какво дръво? От всяко дърво ли искаш? Или само от... Не, от такова. Дъбо. Само от дъб ли искаш? Дъбо. Утре, другата седмица си двадиш ли? Абе, аз вчера си играх, ама. Си идваш ли другата седмица? Май да, що? Да ходим за риба. Да, бе, то. Има, бе, на саите. На капаците. Не, бе, мисля, че са базикам. Ще отидем с скутер. Да, скутира.
То с нощи валя и с... Дано ни вали. Да, мой да идем с скутера. Той нашия такова... Нашия тати каза, че ще го прави лятото. Абе, вашия Харли, бе. Ще се дърпам. Ще се дърпам и на първо. Аз ще включа на свободна. Някой ми Това е звъни. на автоматик. Някой ми звъни. Чакай малко.